Това ден продължава. Отиваме към Владислав Панев от Продължаваме промяната Демократична България. Той е в кулоарите на парламента и надявам се вече ни чува. Здравейте, господин Панев. Здравейте. Първо ще влезем на, разбира се, политическите въпроси и визитата в Съединените американски щати, пък за която стана ясно, че Асен Василев е обсъдил по време на тази визита продажбата на Лукойл. Но преди това излезе информация, че ключови лица от зелените напускат партията през последните няколко дни. Каква е причината от това, което вие наблюдавате като процес? Трябва да питате ключовите лица от зелените, които напускат партията. Според мен причината е така промяната в ръководството от ноември месец, съответно евентуално промяната в курса на партията, която вероятно ще се занимава с по-тясно зелени специфични политики. Какво имате предвид промяната на курса в партията? По-скоро имам предвид, че начало на партията вече са хора, които участваха в учредяването на зелените още 2008 година. Вероятно тогава партията възникна като сбор от природозащитници. Вероятно политиката ще бъде променена и в тази посока да се защитава природата в по-голяма степен, отколкото да се обсъждат по-така належащи промени и реформи в България. Сега, от едната страна, мотивите на напускащите, доколкото, разбира се, се информирам в момента и от работата, разработката на колегите от Клуб Z, според техни източници от партията, всички критикуват състоянието и новото лидерство. Че се занимават с теми като по-скоро околна среда, отколкото политическите процеси. Основните критики са, че малкият партньор в Демократична България не участва в активната политика, цитирам, фокусирал се само върху природозащитните дейности. Липсва комуникация между членовете, както и между местните организации и новото ръководство. Какво може да ни кажете вие по този въпрос? Имам такива наблюдения също, но не бих искал да влизам в подробности, тъй като всеки има право на своя избор, дали да остане в една партия или не. При вас какво е положението? Вие бяхте доскоро лидер. Аз си спомням, че даже бяхме в разговор с вас пак така от коларите и ви казах като лидер. Вие тогава ме поправихте и казахте, аз вече не съм лидер. Да не би скоро да се окажете и не член на зелените? Нямам такива намерения за сега. Аз бях 7 години са председател на Зелено движение до ноември, когато реших да не кандидатствам за нов мандат, тъй като мисля, че толкова дълъг срок, дълго време е начало на такава партия, е доста така изморяващ процес. Изхабяващ по-скоро, така че се надявам новите лидери наистина да влязат в ритъм. Питам ви обаче не случайно, защото учредихте един клуб Ускорение, който представяте като надпартиен. Мнозина обаче са заподозрели, че все пак полагате основи на бъдеща партия? Това може да се случи в бъдеще, но за сега нямаме такива намерения. Може да се случи, ако обстановката го налага. В момента има над 300 партии политически в България, които функционират и смятам, че по-голямата част от българските граждани могат да намерят представителство в някоя от тях. Все пак, ако политическата обстановка бъде променена, това може да се случи наистина. Добре, и последно, ние ще продължим да следим какво ще се случи с този клуб. Дали наистина това, което виждат и правят като прогнози, този клуб, който сте учредили да се превърне в партия, вие го отричате към момента това да се случи. Дали на практика ще се реализира в някакъв момент. Но тези, които напускат в момента, всъщност променя ли им статута това в парламентарната група от гледна точка на партийност, принадлежност? Има ли някакъв процес, който паралелно върви? От депутатите на Зелено движение да сега напуска само Илина Мутафчиева, която остава член на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Мисля, че няма да има промяна в тази посока. Добре. И ми кажете, има ли връзка в самата ви група между всички формации и лидери на формациите, които формират тази коалиция Продължаваме промяната Демократична България? В течение ли сте, например, вие за това какво се мисли за ротацията, какви са позициите там, например, по спора за външното министерство? Някой вас пита ли ви или някой друг взима решенията на по-лидерско ниво и след това ви се спускат на вас? Ние може да бъдем и сме в непрекъсната комуникация с лидерите, които участват на срещите с партньорите ни от парламентарното мнозинство, така че горе-долу сме в течение, макар и с известно забавяне, което е напълно нормално.
Тоест, не усещате липса на комуникация и че някой нещо ви казва, че така ще се случи, без да имате право на реплика. Не усещам това да е драматично. Тоест, има нещо такова, но не е драматично. Не, то са нормални процеси. Когато ти участваш на двучасови срещи на лидерско ниво, няма как да пресъздадеш абсолютно всичките два часа какво се е говорило. Но в общи линии, естествено, че сме наясно с динамиката на разговора. Имате ли възможност да взимате също решение, да давате мнение, да имате позиция? Това ви питам. Ами ето, в вторник имахме парламентарна група, на която обсъждахме промените, внесени от Министерството на регионалното развитие по отношение на узаконяването на незаконните магистрали. И в крайна сметка парламентарната група взе решение този законопроект да бъде изтеглен. Нали? Въпреки, че и Министерски съвет и министърът на регионалното развитие бяха съгласни този закон да бъде приет. Така че очевидно... Не споделяте очевидно такъв проблем. Очевидно думата на парламентарната група се чува. Много бърз отговор ми моля. Денков каза днес сутринта, ротацията ще стане най-лесно, ако стана външен министър. Борисов отговори в изказванията на ППДБ, виждам откровени неистини. Фокусира се върху ситуация от изминалия ден, брифинга с Дейвид Камерън, където Денков зададе се един журналистически въпрос. Денков каза, че този въпрос не е подходящ. Мария Габриел пое думата и каза, обясни и даде отговор за случващото се на Балканите в контекста на тази визита и темите, които бяха обсъждани. С което допълнително Борисов заяви кой според ГЕРБ е подготвения кадър лице за външно министерство. Те казват, ние искаме Мария Габриел да стане премиер и външен министър. Денков казва, аз пък искам да съм външен министър. Казват го и вашите партньори от ПП. Какво мислите вие? Какво ще се случи? И ротацията е под риск, защото се допускат и предсрочни парламентарни избори вече. То такива предсрочни парламентарни избори винаги трябва да са на масата, тъй като очевидно е, че сглобката не се харесва на никой, може да се каже, макар че върши определена работа, положителна за България. Що се отнася до външно министерство, за мен е важно каква политика ще следва външния министър, бил той нов или стар. И за мен това е един от много малкото ресори, в които практически няма разминавания между ППДБ и ГЕРБ. Нали? Всички работим за така помощ за Украина, за влизането на България в Шенген и в еврозоната, за Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Така че аз не виждам драматични разлики в външната ни политика, в зависимост от това дали академик Денков бъде външен министър или Мария Габриел или някой трети. А ако това, ако няма никакви разлики във външната политика, за мен това е просто спор за кой би я осъществявал по-добре, но не би бил толкова важен. Кое ви се струва по-вероятното? Успешна ротация или предсрочни парламентарни избори? Според мен предсрочни парламентарни избори е крайно така невероятен сценарий за момента. Добре, и последен въпрос имам към вас. Излезе информацията, че Асен Василев е обсъдил продажбата на Лукойл в Съединените американски щати. Имала и среща с Кристалина Георгиева по отношение на прогнозата за влизане на България в еврозоната на 1 януари 25-та. Дайте първо, имате ли информация за първата тема, продажбата на Лукойл? Не, нямам информация, но е напълно нормално такава стратегическа сделка, която се подготвя и която евентуално ще се осъществи, да бъде от интереса на представителите на изпълнителната власт, както и на законодателната, впрочем. Тъй като да, това би било сделка между частни субекти, но става въпрос за най-голямата рафинерия на Балканския полуостров, изключително стратегически актив за България. По отношение на разговорите с госпожа Кристалина Георгиева, то се видя и от вчерашните данни за брутния вътрешен продукт в България. 1,6% годишен ръст е рекордно нисък, мисля, че от 2020 година, когато беше пандемията от COVID. Имайте предвид, че Западна Европа, голяма част от държавите вече са в рецесия, Германия е с нулев растеж. Тоест? Румъния е с негативен растеж за последното 3 месече. Тоест, очевидно България не я чака особено успешна година в финансово изражение. Така че трябва наистина да внимаваме много чисто макроекономически. И какво мислите за влизането на България в еврозоната от 1 януари? Преди малко при мен беше Атанас Пеканов, бивш вице-премьер по управление на европейските средства. И той всъщност заяви, че малко вероятно е да приемам еврото на 1 януари, именно заради инфлацията. Просто няма кога да я намалим толкова инфлацията, за да покрием критерия. На компромиси сякаш не изглеждаше особен оптимист. А камо ли плана да искаме втори конвергентен доклад есента, за да влезем след 6 месеца?
Господин Пеканов беше вице-премьер в служебни кабинети, преподавател по икономика и финанси, ако не се лъжа. Така че аз се доверявам на неговата преценка. Наистина и според мен 1 януари 2025 година. Така не е с над 50% шанс да влезем в еврозоната. Така, а кога в обозримо бъдеще бихте направили прогноза или не бихте правили такива прогнози? Не бих правил прогноза, тъй като това от една страна зависи от така ситуацията с европейската икономика, която не изглежда много радостна, тъй като германските проблеми са структурни, не просто за 2-3 месеца, че имат нулев растеж. И от друга страна, политиката на правителството към по-големи бюджетни дефицити, именно 2-3%, означава и наливане на средства в икономиката, което ние виждаме, че ръста на брутния вътрешен продукт идва основно от потреблението. А щом потреблението расте с по-бързи темпове от ръста на икономиката, това води до инфлация, която не е само вносна, забележете. Защото 22-а година имахме проблем с високата инфлация, обаче тя беше основно вносна. В момента не е така. Благодаря ви, господин Панев, за този разговор. Тръгнах да казвам, че очакваме днес новите данни на националната статистика по отношение на инфлацията. А така че, тепърва през утрешния ден, уважаеми зрители, ще имаме възможността да влезем в детайли на тази тема. Благодаря ви още веднъж, Борислав Панев. От Продължаваме промяната Демократична България пред камерата ни в кулоарите на парламента. Новините сега.